Господин Аталай, след малко повече подробности, които разбрахме за договорените доставки на втечнен природен газ от Америка, се появи въпроса до кога ще ни стигнат тези доставки, тези два кораба. Какъв е вашия коментар? Първо, аз от сутринта се опитвам да разбера кога са уговорени двата кораба, защото на всички е ясно, свободни кораби в цял свят, паркирали някъде, акостирали и чакат, няма. И възниква въпроса, кога са уговорени, кога са договорени количествата, кога ще бъдат натоварени и след като бъдат доставени, докарани, къде е определен, къде е определено място, където ще бъдат разтоварени. По всички информации до тук, ние не можахме да намерим да има запазен капацитет в близките газохранилище или, както ги казваме, за разтоварване на втечнения газ на инсталациите. В Турция няма как да стане. Ние с Турция нямаме спогодба, двустранната спогодба. Единствено остава в Гърция. А от гръцката страна, поне по нашите пътища, за сега няма място, корабно място, къде да могат да бъдат разтоварени. Следващата информация, която имаме, това са два кораба, които поне казват, че са от по около 100 милиона малки кораби. Това е за един месец доставка, която евентуално може да покрие нуждите, които са необходими за България. Или премиера няма как да ни обясни. Трябва да задаваме въпроса към Булгаргаз. Кога и как са договорили? Ако не е Булгаргаз, МЕТ ли е договорил? Ако не са МЕТ, кои са тези, които са излезли на пазара и са договорили газа, който ще получаваме през Гърция? Това е пътищата, откъдето мога да получим газа. Ако се откаже плащане, каквото е възможност, ще ме обратно на доставките. Много пъти съм казал, сега пак ще ви кажа. Без руски газ Европейския съюз няма как да се справи. Може ли без руския газ? Може. Обаче е необходимо време за инвестиции и за нови съоръжения за разтоварване на втечнен газ. Същевременно и са необходими инвестиции за добив на количества газ от онези находища, където ги има в света. Така че в рамките на 7-8 години без руски газ Европейския съюз няма как да се справи. Единственото така, което не мога да асимилирам и не разбирам, защо България беше първата държава, която спря да получава руски газ. Въпрос е за рубите. Интересувайте се и да видите, че голяма част от европейските, западноевропейските държави нямат никакви проблеми с плащанията през Газпром банк за доставка на суровините си. Единствено не може да намери дипломация или търговската организация, която трябваше да седне да договори о тези условия, които договориха всички. И следващия въпрос е, след като Европейския съюз усилено работи за обща доставка, какво прави България? Как и по какъв начин нашия премиер се оказа в Америка за договаряне на неизвестни количества газ с неизвестен произход и с неизвестни кораби, които ги чакаме да дойдат? Благодаря ви. Всяко производство има себестойност. При липса на транспортни средства и при случай, че има доставка от тръбен газ, втечнения газ с доставка с кораби няма как да бъде по-евтино от тръбния газ. Благодарим ви. Да,